Здравейте, приятели! Казвам се Цветелина и работя в лицензиран овощен разсадник Каймаканов още от самото начало. Тук съм, за да ви покажа нашите червенолистни декоративни сливи, които сами си произвеждаме. Дръвчетата са в трета вегетация. Част от тях са в контейнери 15 литра. Цената на тези дръвчета е 50 лева, като имаме дръвчета и в контейнер от 7,5 литра. Цената към тях е 40 лева. Червенолистната декоративна слива е изцяло декоративен вид. Може да ви върже 2-3 плодчета, но те не стават за ядене. Вегетацията на червенолистната слива започва с изключително красив бледо-розов цъфтеж, който преминава в червени листа. Короната на дръвчетата при нас започва от различна височина, като всеки един от вас може да направи своя избор на място на. При интерес може да заповядате при нас на обекта ни, който се намира на южния околовръстен път на град Пловдив, както и да се обадите на посочените телефони по-долу в описанието. Благодаря ви за вниманието!